И какво става, хора от YouTube? Аз съм Кришарк БГ и днес снимаме на Arcade с Manflex. Но не е причината, защото ми се снима на това. Просто ще правя giveaway. Условията за да участвате са: трябва да лайкнете, да се абонирате. И също така да се напишете скайпа в коментарите. Победителя ще спечели играта YouTubers Live. Нали, в скайпа ще ви обясня как да се такова. Абе ще ви пратя на скайпа. Ще играм, какво ще играм. Не знам какво ще играм. Играм какво скинчета. О, майко, косточка е, помощ. Яу! Ти на скинчела. Огън, телефон скинчела. Добре, къде се малко Отко му да вълджи. Значи, буклук долен. Грамиди. Значи. Где сам? Не! Как же умру, как не видях клинчите? Не помня дали казах каква беше играта, която ще бъде ютубър Флеш, ако не съм казал, или се бъркам. Не знам. Але не помням да се случи. Да, ето се как ще го мирна да е, бъде исках на клията. Бъде се качи на два бука, как да го мирна. Да се та играем ли сърфена. Аре, утробой. Дай! Мой котик, го направиха нашия. Горкия. То с годен бронте убивайте в скинците. Оня с синята накрая се издава. Не! Как ще изгубим, бе? Или как си, бе? Сега ще играм. Ти вългерите направо го обижава. Не са играйте и вългерите за това. Къде да влизам. Всъщност хора, мисля това да е за клипа, защото не ми се вижда повече. Надявам се да ви е харесал. И събирайте по-бързо коментарите, за да може да стигнем победителя. И до следващия път.